И здравейте хора, аз съм Виктор Съ21 и тук малко ще поснимаме в Майнкрафт. И значи искам да ви кажа, че работим по един голям проект. Може би сте гледали първи епизод на Roll Partners, където започвам. И може би сте видели тя малки планинички зад мене, всъщност те бяха големи. И сега ето това. И в момента работим по той цялото нещо. Изравняваме го. Ето до оная планина. И това цялото е рясно, така че и да се пробвате да учупите, няма да успеете. Тук си имаме и бийкън. Убихме и видъра. Може би не го заснех на клипа, но като съберем още 3 глави, ще ви покажа. И там имаше една къща на някакъв крафтер, Zero крафтера. И аз го предупредих, нали, че ще я съборя. Че ще кажа на админа да я съборя, защото ми пречи. Аз също му казах да я направим много навътре в гората. Ама не ме послуша да направя тука. И просто аз извиках админа и я събори. Защото той и без това не беше влизал от 1 месец. За какво да стои тука? Да им пречи само. И ето това цялото. Можете да го видите в първия ми клип на Roll Partners, дето съм го снял преди 3 месеца, мисля, или преди 4. Ще оставя линк в описанието да го видите. Че сега нямам фойерверки да летна да ви покажа от високо как е. И така хора, вече имаме фойерверки. Направих си, колкото и да ме мързеше. Това не е моята къща, тук един приятел се я направи. Но след време мисля, че ще измислите, защото си имаме други планове. И между другото ще покажа ресурсите. Ето тук един чест, 2 честа с кобалт, тук пръст имаме. Колкото искате, нали, тук пак кобал, тук още от тя са малко по-малко, андизата и диората. Тук още дърт. Тук още, тук има гранит и кобал. Тук и още кобал има. Тук има още пръст. И сега готови ли сте да видите този съндък? Напълно сте готови. Грешен съндък. Да. И ето за този съндък ви говоря. Ето това е дърво. Dark Oak Wood. И това цялата поляна. Също така и в горния съндък има. Ето даже стана още малко. И който иска дърво, може да му го продам. Да фак. Са тия простотия, бе. Ай, прибери си ги тук. И всъщност тук мислим да правим нещо като градче. Мислим да направим нещо малко селце, нали, или малко градче. И всъщност може да го направим така, че и други хора да живеят. Но за това време ще ни трябва доста време да направим място, да резнем отделни неща, където да си правите къщите, въобще, нали, да я дам мястото, парцел, нещо такова. И искам много яко да стане, някакво тук да живеят хора, ама тълкато е, че много малко хора влизат в сървъра. И също тук така има портал, ако искате да дойдете да го видите, но всъщност не знам, за сега още няма да е отворено. Тук даже кокошките са не снесли яйца. И затова не снимам от малко време. Тук изравняваме мястото. И мислям, когато го изчистим цялото място и когато направим дърта и тук тази планиничка да направим, не да е такава, да направим някаква хубава планина. И ако искате, някои от хората, които са в сървъра, може да им помогнат да я направим. Ако повече са се занимавали с такива планини. И лаптопът ми пак почна да шуми, за което се извинявам. И да, като цяло това правим в момента. Да, аз трябваше да го покажа и от високо.
Ето как изглежда от високо. И да, може би ще се каже, че не е чак толкова много, но всъщност доста време отнема. Той цялото го правихме 2 дена нон-стоп, нали? Буквално 2 дена го правихме. Аз седя 10 часа на компа и има и един приятел и той седна за около 5-6 часа и ми помогна доста. И да, за един ден го направихме той, общо. Иначе работим от доста време. Всъщност аз не бях влизал от сървъра от 3 седмици. Бях изравнил само ето тук така. Просто ме мържеше да събарям планината и почнах от тук, мисля, че почнах. Да, от тук някъде почнах. И след това викам, кой ще се занимавам, направо ще убия видъра и ще взема бийкъна. Ще взема да направя бийкън. И както виждате бийкън, ето аз виж, че съм го взел. Но още не съм направил пък други неща. Какво, аз не съм ли го направил, бе? Май не съм. Май трябва да направя крафтинг. Ясно. Overkill. Ми е хубаво. Ще трябва да направя някои неща. Мисля да ги направя в някой клип. И мисля, че ще стане много яко. Лично за мене. И много яка гъба. И добре хора, някакво повече да го занимавам. Ще ви покажа как се цепи кирката. Нали, тя е Efficiency 5. И той го правим цял ден. Въобще първо трябва да махаме дърветата, след това пръста, след това камъните. И след това отдолу ще го направим пък с пръст. Тук така ще махнем тия камъни. И ще го направим с пръст и ще стане хубаво зеленичко. И мислим да го направим нещо като гърче в центъра, някъде където е бийкъна, мисля да направя нещо като фонтан. Или пък Евгелио ще го направя, ако иска. Защото той ги прави яки. Тоест в Realbov сървър, дето е. И да, така като цяло, това беше от мен, което исках да ви кажа. Мерси за вниманието. И ще се върнем, когато направим проекта. И да, това беше от мен. И се абонирайте за още такива клипове, ако искате. И да, чао!